Здравейте! Аз съм Мариана Векилска, а вие сте с България в 60 минути. В петък, този чуден ден. Ето какво ще видите в предаването днес. Разширяват системата за ранно оповестяване при наводнения в Бургаско. И отново разширяват системата за ранно оповестяване при наводнения в Бургаско, да ви се затвърди. Сигнали за нахапани от бездомни кучета в Благоевград. Кога ще има нов приют? В Русе си искат залата на смеха, която не работи от десетилетия. Хайде и картата на България, да я видим колко ни е хубава. Няма в промени в границите, това е добре. Ето къде отиваме днес. Благоевград, Казанлък, Русе, Бургас, Търговище. А кой ни води там? Ето някои от нашите репортери, които предават на живо. Слави Илиев от Благоевград, Деси Петкова от Казанлък, Калчо Петков от Русе. Здравейте, колеги! Калчо, дали си готов за дуел? Искам да знам, след като вчера, ако сте гледали, сама се поставих в малко неловка ситуация, да ти предложа дуел. Като ти хвърлих ръкавицата. Сега ще трябва да си поема отговорността. Имаш го. Хайде. Към Бургас. Обилните валежи миналата седмица доказаха за пореден път, че системата за ранно оповестяване при наводнения там е ефективна. Не се стигне до сериозни водни бедствия. Но въпреки това общината е решила да внесе подобрения. Ето какво засне екипът ни. Само преди седмица Бургас и областта бяха спасени от водно бедствие. Това се случи благодарение на системата за ранно оповестяване от риск от наводнения, която общината изгради преди 4 години. Така, бързата реакция на екипите спаси 20 семейства от местността Черниците заради повишените нива на река Маринка. Такава система обаче не е изградена в районите, които останаха под вода след последните обилни валежи. Затова общината започва поетапно да монтира датчици на най-рисковите места. Срещу природните бедствия никой не може да се противопостави. Неочаквана работа, жалко за хората, които понесаха щети. Специално за общината като цяло, аз смятам, че което можа да направи, направи, проследи цялата ситуация и където можеше помогне. Изключително сме доволни от резултатите от работа на нашата система. Още 3 квартала ще въведем такива датчици и сензори. На самото Ченгенеска или на 2 места ще сложим, на самото пристанище и във вътрешната част на река Отмалийска. Освен да следим нивото на водата, ще сложим и датчици, които да засичат количеството валежи, а на пристанищната част ще има нови датчици, които ще мерят силата на вятъра и силата на морската вълна. Информационни датчици за следене нивото на язовири и реки ще се поставят и в крайните квартали на Бургас. В останалите 3 квартала, Горно езерово, Долно езерово, Ветрени Банево, ще сложим на двете дерета, където последния ден имахме проблеми с огромното количество вода. С развитието на тази система ние ще имаме още по-добра картина и видимост какво се случва в критични ситуации и ще можем да реагираме. Какво представлява всъщност системата? Денонощно в Общинския център за видеонаблюдение се следят 12 реки и 7 язовира, при които има инсталирани датчици, отчитащи нивата им. Дежурните в центъра имат и пряко наблюдение чрез видеокамери в районите. Така се избегна практиката от преди мобилни екипи да ходят на терен и те първа да отчитат данни при силни валежи. Интересувах се за Маринка. Оказа се, че нашите познати не са пострадали. А сега водата се отекла по-бързо. Тогава 2017 беше по-малко наводнението от сега, според мен. До създаването на системата за ранно оповестяване се стигна след големите наводнения през 2017 година в Бургаска област. Тогава имаше 3 жертви, а десетки семейства изгубиха домовете си. Въпреки пандемията, библиотеките в страната не са затваряли врати. Как се подсигурява безопасността на читателите? Пример от регионалната библиотека в Търговище, където е инсталиран уред за дезинфекция на книги с ултравиолетова светлина. Да
Данните за коронавируса, натрупани до момента, сочат, че той може да се задържи до 72 часа на хартиена повърхност. Това означава, че читателите в библиотеките трябва да изчакат 3 денонощия, за да заемат книга, ползвана преди тях от някой друг. В библиотека Петър Стъпов в Търговище решават въпроса кардинално. Инсталират специална машина за дезинфекция. Тя прилича на микровълнова печка и може да дезинфекцира 6 книги само за 30 секунди. Машина, която с УВ-лъчи може да прочиства от всякакви материали, включително и метални, т.е. със специалните фондове, CD, DVD, да прочиства вируси, прах. Това даде възможност читателите да не чакат, а веднага да бъдат обслужвани с върнатите документи. И това улесни и нашата работа като библиотекари, и ползата, която читателите веднага отразиха. Могат веднага да вземат книгата, която желаят, така че всички читатели са доволни от това и са спокойни, че се вземат мерки, което е много важно в този период, в който сме в момента. Преди да се поставят в машината, книгите се проверяват за малки метални предмети, като кламери или разделители. Или нещо дребно, което може да мине през решетките вътре в машината. Това затруднява работата. Нищо няма да се случи лошо, но трябва да се извадят решетките, да се прочистят от тези материали. Затова предварително леко се изтръсква книгата, поставя се на определените места и тогава се включват за 30 секунди да се извърши самата дезинфекция. Уредът за дезинфекция е безопасен за човешкото здраве и е купен с пари по Европроект. Библиотеката кандидатствала и спечелила средствата, с които изградила гише и кът за върнатите книги. В Благоевград, оказва се, зачестяват случаите на ухапани от бездомни кучета. Денем хапят, а нощем вият, оплакват се хората. Вече четвърта поредна година фирма е ангажирана с залавянето и обгрижването на животните. Ще бъде ли решен проблема? Отговор търси Слави Илиев. Слави, здравей! Здравей, Мариана! Оказва се наистина, че има сериозен проблем с кучета. Той обаче не е локален, а е национален по-скоро. Сега, освен да хапят кучетата и вият, наш зрител ни изпрати клип, в който се вижда, че нарушават спокойствието. Ще помоля с нашия оператор да покаже. И ако може да чуете от този клип, какво всъщност представлява нощно време в квартал Еленово и какво се случва. Само, че клипа не иска да... Ще го пуснат колегите. Да, така няма да можем да го видим. Ето сега ще го пуснем. Много добре сигурно нашите зрители... Много добре нашите зрители чуват как кучетата нарушават спокойния сън на хората. Господин Кирил, вие ни спратихте клипа. Какво се случва в квартал Еленово? Това, което чуват, вероятно, зрителите, всяка нощ, по цяла нощ, няколко кучета вият и стават все повече. Те лаят по всеки преминаващ гражданин, по всяко куче, независимо дали е човек или без човек, пазят някаква територия, която са определили като своя, защото добри хора им дават храна. Въпросът е, следва ли кучетата да бъдат поставени сред хората, на които да пречат. Непосредствено до мястото, което виждат зрителите в клипа, има детски площадки. Изпражнения, лежащи в тях кучета, а през деня малки деца. Подавали ли сте сигнал в общината? Многократно. Каква е реакцията? Аз лично не съм забелязал промяна. Може би в други части на града, но там не. Сега говорим за това, към това, което правят кучета през нощта, но през деня пък хапат. И в този случай ние записахме декана на Стопански университет в Стопанския факултет в Югозападния университет Неофит Рилски, който сподели как съвсем наскоро е нахапан от куче. Чуйте го. Купих готова храна от магазин в центъра на Благоевград и няколко метра по-надолу, пред книжарниците, без да го видя. Отивах към банкомата да изтегля пари и съответно да правя плащания в близката банка. Просто се впусна към ръката, с която държах торбата с готовата храна и ме захапа.
Веднага тръгнах да търся дезинфектанти в една от близките аптеки, превързах си ръката. Си още претърпях 3-4 така доста вълнуващи дни в кавички и доста неприятни усещания. Има страшно много бездомни животни в центъра на Благоевград. В интересни сте от спешния център ме посъветваха да се обадя на спешния телефон на общината. Аз го направих и за очудване имаше бърза реакция. След 2 часа ми се обади един господин, който каза, че вечерта ще се опита да вземат мерки. И ме изпрати даже по вайбър снимка на животното, да потвърдя дали е същото. Оказва се, че същото това животно е ухапало и някакво малко дете 2 дена по-рано. Ухапани случаи на хора от Благоевград. Тук сме с кмета по сигурността Любен Милев. Здравейте. Вие знаете за тези сигнали, предполагам. Здравейте. Да, мога да ви кажа съвсем откровено, че в рамките на последните 2 седмици имаме 3 нахапани граждани от такива кучета бездомни. Какво предприема общината от тук насетне? Общината от тук насетне, както и до момента, предприема всичко, което е по силите и тези кучета се локализират, обезпаразитяват всичко, което е необходимо. Харчат се едни пари на данъкоплатците, след което отново се връщат на местообитанието съгласно съществуващата нормативна уредба. Казахме, че проблемът е локален, не само локален, а национален. Означава ли това, че тук докарват кучета от други населени места? Имате ли така информация? Да, разбира се, аз бих казал, че не е локален, защото и самата нормативна база, т.е. ако има воля държавата, ако има политическа воля да се промени закона за защита на животните, този проблем ще се реши. Той не е само на община Благоевград. Община Благоевград, колкото и богата община да е, каквито и средства да заделя, за да се справи с този проблем, няма да може, тъй като ние сме заобиколени от други общини, които общини си имат своя политика, включително нямат и приюти за кучета. Нов приют ще реши ли проблема? Нов приют ще реши до някъде проблема. Няма да го реши генерално, тъй като новия приют, който предвижваме, естествено, ако благоволят общинските съветници в общината да отпуснат необходимите средства, ще реши проблема до някъде в рамките на 100-150 кучета и около 100 котки. Става въпрос и за временен период, който предвиждате да изградите в рамките на следващите 2 месеца. Временният период, проектът е почти готов. Той ще бъде с по-малък капацитет в рамките на 100 кучета. Ще се почувства само в началото, че проблема е решен, след което отново ще горе-долу ще стане идентичен проблема. Благодаря, господин Милев. Господин Киров, удовлетворява ли ви този отговор? Частично ме удовлетворява, защото това да се прибират кучетата за кратък период, да се третират и да се връщат, не решава целия проблем. Проблемът е такъв, че кучетата не трябва да бъдат по улиците на града. Който има такова отношение към кучетата хуманно, трябва да се погрижи. Чрез дарителство за приютите, в които те да бъдат трайно настанени, или чрез осиновяване и да се грижи персонално за отделно куче, а не за всички, което означава никой да не относи отговорност. Благодаря ви, господин Киров. Това е проблема в Благоевград. Случаите зачестиха, но се надяваме съвсем скоро приютите да решат проблема. Да, Слави, всички се надяваме на това. Проблемът не трябва да забравяме, че започва от хората, защото хората са тези, които изоставят новородени малки кученца или пък кучета, които поради някаква причина вече не ни харесват, не са ни нужни, не са ни потребни, захвърляме ги и се получава такава популация. Сега към друга тема. В Русе искат възстановяването на залата на смеха в парка на младеща, която не работи от десетилетия. Има и петиция, подписана от над 1000 души, които искат тази зала да се превърне в детски увеселителен център. От 2 години общината дава сградата под наем, а в пандемията тя се използва за склад. Роман Сушков разказва. Здравейте! От някогашната зала на смеха. Обхващаме носталгия, защото ето, онези огледала там, надявам се, че ги виждате, не са ме виждали самия мене почти половин век. Толкова е тъжно. Стоя върху кръглата платформа, на която някога като малки се качвахме на средата, тя се въртеше с голяма скорост и ни изхвърляше. Ето там се блъскахме весело в дюшеците, по-скоро в остатъците от дюшеци. Идеята е тази зала на смеха да стане детски увеселителен център. Да се възроди. Затова сега ще разговаряме с
Този, който е създал новия проект за възраждането на залата, архитект Симеон Рангелов. Здравейте! Какъв е този проект и за какво става дума? Проектът цели възстановяване на първоначалната функция, детски атракцион, в който имаше един кръг, който се въртеше, децата се парзаляха и по периферията наредени криви огледала. В какво състояние е сградата? Физически конструкцията е все още в добро състояние, но търпи един сериозен ремонт. Отвънка покривите трябва да се подменят, капаците, вътре е, по-голямата част от нещата са похабени и трябва да се направи нова вертикална планировка отвънка, защото водата вижда се, че тече в основите и има опасност да повлияе върху конструктивното състояние на сградата. Сега нека да кажем, че този проект е представен вече пред общината. Само да кажа за нашите зрители, аз потърсих връзка с общината и мнението и позицията, но оттам ни казаха, че твърде рано да се коментира и че в момента тече проверка. За съжаление и автора на подписката за възстановяване на залата пък се разболяе под карантина. Затова говорим с автора на проекта, това е изключително важна позиция. А на какъв етап е проекта? Какви са шансовете да се случи скоро? Вътрешното преустройство е санкционирано. Желанието ни е да заедно с облагородяването на пространството да се предвидят и едни места за консумация отвън около ринга на сградата, защото това е детски атракцион. При всяко детско тържество, забава, рождени дни, тържества има нужда от места за консумация. Още повече, че това няма да заеме тревна площ, тъй като всичко наоколо е асфалтирано, макар и в много минали времена. COVID кризата миналата година усети тия намерения. Надявам се, че сега общината и наемателя ще намерят възможност да съгласуват съответните решения, разрешителни и да бъде реализиран в цялост целия проект. В най-скоро време. Дано. Добре, пожелаваме ви го. Нека да кажа, че и наемателя, който от около 2 години е взел това помещение, има искрено желание мястото да се възроди, да има удобни, приятни места за сядане, където родителите да изчакват децата си, които да се забавляват. Аз имам великолепни спомени от моето детство, не само за тази зала на смеха. Там зад мен имаше въртележки, имаше самолети, имаше интересни места. Виенско колело имаше, точно така. Нека всичко това да се случи в най-скоро време. Пожелавам го на русенци. Аз съм за, така че дързайте. България в 60 минути продължава. След минути ще отидем при майстор Бакърджия в Казанлък. Ще ви покажем как да помогнете на пострадал в катастрофа. И още. Какви са перспективите за децата от социални домове, след като навършат 18? Ученици съставиха и издадоха сборник със свои задачи по математика. Какво е характерно за професията на сапьора и как се обезвреждат бомби? Взривоопасно ще стане, виждате в предаването, но нещата градират. Сега сериозно, какво се случва с възпитаниците на социални институции след като навършат 18 години? Защото до тогава те имат покрив над главата и храна. След това обаче те остават без дом, пари и работа, за да започнат нов живот. Нямате и семейства и роднини. Една история от Каспичан за Огнян, който скоро ще завърши гимназия. През месец май Огнян Иванов ще завърши средно образование и трябва да напусне социалния дом. Въпросът, който си задава повече от година, къде ще отиде? Не може да се върне при родителите си, защото те не могат да му помогнат. Не може да остане и в социалния дом, защото е пълнолетен. И много се плаша, ако изляза вънка, как ще е, що е. Защото винаги тук ни всичко ни се носи така в ръце. Не знам въобще как ще е. Какво ще правя? В центъра за настаняване от семейен тип в Каспичан той е от 7 години. Добре се чувствам, уютно, грижено. Знам, че съм защитен на добро място. Нали, че научат на нещо, на възпитание.
добре да се държим с хората, как да говорим. Докато е в центъра, Огнян желае да завърши шофьорски курс, което ще му даде възможност да бъде още по-успешен при намирането на работа, освен средното образование, което ще придобие. Нали, който имаш книжка, може навсякъде да поне да си шофьор, таксиджия било. Нали, по някакъв начин това да ми помогне да се развивам. Желанието на Огнян е да живее в Каспичан, близо до братци и сестра си, които ще останат в дома, защото са още малки. Но Огнян мисли и за тях, защото имат силна емоционална връзка и тримата искат да са заедно. Да имам покрив над главата, по някакъв начин да се издигна, нали? И после, нали, като пораснат братите ми, сестрите, нали, и тях да се ги прибера, защото аз така... Това ми е семейство, аз нямам други семейства. Нали, те са ми най-важните. За щастие в осъществяването на това желание Огнян не е сам. С него са социалният работник и директорът на Център за настаняване от семейен тип, които искат Огнян да успее. Честно казано е споделял смисъл какво го очаква за напред, защото всяко едно нещо е ново за него. И ние му обясняваме, нали, като всяко едно семейство в живота за напред ти трябва покрив на главата. От центъра се надяват някои от фирмите в града да приеме на работа момчето, да му подаде ръка, за да започне новия си живот. Започнахме да планираме стъпките, предстоящите. Проведох разговор с кмета на общината миналата седмица. Днес съм депозирала докладна, в която описвам ситуацията и казуса Огнян. Много е трудна съдбата на тези деца, които нямат опората на семейството и не знаят на къде да тръгнат, след като напуснат социалния дом при навършване на пълнолетие. Често остават на улицата без дом, без пари и без перспектива. Понякога се намират добри хора, които им помагат, но това не е достатъчно. На тях е нужна обществена подкрепа. Дано наистина се намират все повече фирми и компании, които да наемат такива деца и да им дават шанс да се развиват и да доказват на какво са способни. 16 млади математици от цялата страна, между първи до пети клас, те си направо деца, станаха съавтори на сборник с задачи по математика. Децата са от клуб Математически таланти и са сред най-добрите математици в България. Имате международни награди. Деси Малинова и оператора Иван Теразиев ни срещат с един от тях, третокласника Николай Янакиев от Благоевград, който е и много добър спортист-гимнастик. Здравей, Мариана, ние се намираме в дома на малкия Никола от Благоевград, откъдето ще разберем за неговата страст към математиката, но се оказва не само към математиката. Какво още ще научим сега? Но първо да разберем за тази голяма чест да участва в този сборник от неговата майка. Казвам здравейте на Елина Янакиева. Здравейте. Как всъщност се стигна до там, че вашия син беше избран и неговите задачи да бъдат включени в един такъв сборник? Никол участваше в клуб Математически таланти, който е организатор, на който е господин Любомир Любенов. Той е така организатор и на състезанието Математика без граници, доста известен учител по математика и в тези среди. И в 10 кръга, в които участваше, трябваше във всеки един кръг да състави своя задача, която да е подобна на задачите от кръга, и в последствие ни потърсиха, казаха, че избран между тези 16 деца, които ще участват в издаването на сборника, което за нас е голяма чест. Избраха три негови задачи. И... Значи с цели три задачи участва Никола. Кога ще излезне този сборник и къде могат да го намерят всички останали любители на математиката? Сборника ще бъде пуснат вече за печат. Ще бъде издаден на 30 януари, поне това, което са ни казали, нали, като информация. Ще го има, ще се продава, предполагам, по мрежата, ще го има по библиотеките. Това е, което са ни казали за сега, това знаем. Предполагаме, че ще го получим и ние, ще го имаме на хартия, ще го показваме на неговите приятели, на децата, на съучениците му. И да видим те дали ще се справят с неговите задачи. Сега обаче ще разпитаме Никола откъде идва тази любов и тази страст към математиката и към тази точна наука. Здравей, Никола! Здрасти! Откъде е тази голяма любов към точната наука? Това е много точна наука, нали така? И си трябва много смятане, много, много, много задачи, предполагам, решаваш на ден. Зависи дали съм много зает или имам време пак да решавам задачи, защото трябва да ходя на тренировки, трябва да
си пиша домашните. Искам да ми покажеш сега, тук е пълно с твои награди от различни олимпиади, предполагам, или състезания по математика. Откъде са? Кажи ми за най-най-най-ценните ти. Най-ценните ми са от АИМО 2020 година за втори клас. Това е азиатска олимпиада и аз... Покажи ми кой медал е, за да се ориентирам, защото имаш много медали. Тези са от гимнастиката, тези са от математиката. Еми, той е за второ място. Олимпиада по математика, вярно? Да. И ти се справи, как стана това, онлайн? Да, проведе се онлайн. И просто имаше квалификации, аз се класирах и за финалите. На финалите станах на второ място. Какъв искаш да станеш като пораснеш, спортист или математик? Математик и повече да се занимавам с... Искам да стана учен. Е, чудесно. Пожелавам ти, Никола, един ден да ни прославиш не само с един такъв сборник, не само с учебници, но и много по-голямо равнище да стигнеш. Благодаря. И ние ти благодарим. Едва ли можем да покажем всичките награди, които са на малкия Никола, но пък има с какво да се гордеем не само в Благоевград, но и защо пък да не си пожелаем да стигне много по-големи височини и висини, където си избере той. Един голям учен по математика. Нали така, Никола? Да. Ех, ние благодарим на Деси за тази толкова симпатична среща с този чаровник. Дай Боже, всеки му такова дете. Хем отличник по математика, хем добър спортист. Къде ги такива деца? Все по-малко хора обаче сключват граждански брак у нас. Особено след началото на пандемията. От миналия март насам сватбите са с почти 70% по-малко. Такава информацията от Общинското дружество Обреди във Варна конкретно. Повече за тази тенденция разказва Даниела Цекова сега. Много хора се отказаха, но пък ето тази двойка, Рени и Стоян, които са до мен, не го направиха и днес те казаха заветното да. Сега от госпожа Албена Ралчева ще разберем каква е тенденцията от месец март миналата година до момента и започват ли хората да се женят повече сега. Здравейте! Здравейте! Те не са спрели, да, имаше момент в който намаляха браковете, но тенденцията е отново да се... възстановява ритъма. Имахме спад за изминалата 2020 година. Ако тенденцията предишните години беше над 1200-1300 подем се усещаше, миналата година, за съжаление, не можахме 1000 да направим. Какви ритуали предпочитат младоженците? Напоследък определено дали само от пандемията, дали има и други причини, не мога да преценя, но като че ли предпочитат през седмицата в тесен семейен кръг да се подпишат. Мерките за безопасност са такива, каквито са навсякъде. Маска на лицето задължително, социална дистанция за гостите на младоженците. По принцип правим изключение за младоженците, когато имаме бременни дами, да са без маска и заради снимките, заради гримовете, все пак да се чувстват комфортно, но правилата се спазват. Благодаря. Сега ще отидем при Рени и при Стоян да ни кажат днес е един хубав ден за вас. Рени, как си избрахте тази дата? Чакахте ли миналата година, имахте ли намерение да сключите нещо? От пандемията попречи ли на вашите планове? Ами по-скоро плановете са ни за напред, когато премини пандемията и всичко отшуми, да направим едно тържество, с което да почерпим нашите близки и приятели. Също и на нас да ни остане, нали, спомен за цял живот. Намираме се в сватбената агенция на Жене Жекова, от която ще разберем какви трудности имат агенциите по време на пандемията, която все още може би плаши и много двойки да сключат брак. Здравейте! Здравейте! Ами да, по време на пандемията всички колеги срещнахме трудности. Имаме доста отменени сватби от миналата година. Надяваме се тази година да се проведат, макар, нали, са в по-тесен кръг. Ще се спазват. Съветваме всички да спазват мерките, които са взети за маски, за дезинфектанти. Нали? Но се надяваме всеки да избере създаването на семейството. Нали? Като
И да не се отказва от този тържествен и красив начин. Като казахте за спазване на мерките, нещо много интересно, един аксесуар, маска, която може да има един по-друг вид. Ами да, може да се направят така с имена, с мистер, мисис, които сега в момента са тенденция, нали, също с цвета на сватбата, като един аксесуар. Аз ви благодаря и пожелавам повече булки да има, които да не се отказват, защото ето така, почти всяка млада дама си мечтае да бъде в ето такава рокля на един прекрасен, хубав сватбен ден с много роднини и приятели. И по традиция на сватба се рита менче с вода, за да им върви на младите, по възможност да е медно. Затова сега ще ви срещнем с един майстор бакърджия, който изработва именно такива медни съдове. За тънкостите на изчезващия, за съжаление, занаят, ще ни разкаже Деси Петкова, което се включва на живо от Казанлък. Деси, здравей! Здравей, Мариана. Ние наистина сме в едно много интересно място. Една такава работилница, може би една от последните в България, където се изработват медни съдове. Ето, например, това бакърче излиза от ръцете на майстор Петко Байков, който и в момента работи. Както виждате, казва, че работи само с мед, а занаята учи, когато е едва 13 годишен. Здравейте, кога научихте занаята и къде? Занаята го научи в град Калофер. Още на 13 години почнах да го уча и продължение вече на 50-60 години се занимавам само с двукърчисто. Кое му е майсторлъка от един лист ламарина да направиш съд? Значи майсторлъка му е в пластичността на мета. И да знаеш нейните качества, да знаеш нейните свойства, с които ти може да разполагаш бързо, лесно, да може да влезеш в формата на съда, която искаш да направиш. Много интересно ни стана, че ето, например, това е много меко и се огъва като гума. Но след като бъде обработено, става много твърдо. Защо се получава така? Защото ние разрушаваме кристалната решетка на самата мед и получава тя друга структура вече и става твърда, когато я чукаме. Тя по този начин се втвърдява. След това я нагряваме в огъня, връслагаме във водата, става пак обратно мека като тази гума пак. По същия начин. По друг начин няма как. И това е предимството на този материал на бакъра, че той се работи в студено състояние. Тя се не е на топло, не мога да държиш клещи, трябва да го чувстваш. Колкото го чувстваш, той за мен е топъл. Макар, че сега изглежда, че е студен, но аз като го чукам, изглежда топъл и ми е много приятно да го работя. И както каза Мариана, може би точно заради това, когато се ритат на сватба, менчетата остават здрави. Не? Точно така, зато и те са силни, може да се пукат. Сега ще направи такова менче и това менче го правят за такава сватба. Май и юли месец ще да бъде там. И това менче ще бъде за сватба, булката ще го рита. Ето и вече ще стане такова, каквото е този си кафеник. Е такъв скалайдисън за всички ти. Поделихте ми много важно нещо, което може би трябва да знаят и нашите зрители, че такова менче се подарява не калайдисано. Защо? Значи, за да докажеш на тези, които младоженците, които се женят, че този съд, който му подаряваш, той е истински и се вижда, че е изработен сега. Ако ние го калайдисаме, или те ще си помислят, те са го калайдисали, заради той си загубва вече външния вид, той е бил сигурно на него и ние го калайдисаме, той вече е стар за него съд. А никога не трябва да се подаряват. Това не трябва да се знае, че мета има червен цвят. Кое е най-трудното нещо, което изработихте за 42 години? Ваши изделия са собственост на различни колекции по света. Но все пак, кое е най-трудното, което изработихте? Само да кажем, че всичко се изработва ръчно. Да, разбира се. Трудно за изработване е ретона. Този ретон и килик се е труден, но той по-лесно се изработва. Най-трудно се изработва ретона, защото той се прави два елемента и два различни метала. Едното е отливка, главата и образите на тези всички ретони са ляти. Те са от месинг, където там имам заготовки направени. И аз правя фунията на самата тази фуния, правя от мед. Всичко на ръка, защото тя се прави също от два елемента, за да получим тази извивка, за да може тя да бъде да със стойчица, да си седи като чаша.
Това са реплики от тракийското съкровище, златото на България. Само да кажем, че вие изработвате така познатите за казанлък мускали, за розово масло, където се съхранява. Това е малка кумкумичка, миниатюрна, която се слага в нея розово масло. Кой колкото иска, може да сложи 2 грама, 5 грама, защото стоеността на розовото масло е 22 лева грама. Тъй, че на 2 грама са 50 лева. Само да ми кажете, има ли кой да наследи занаята ви? За съжаление не. За съжаление, голямо съжаление, защото моите деца са момичета. Тази професия не е за момичета. Тя просто е за човек, който в сърцето си има. Има внук, обаче той е алергичен, не можах да направя. Добре, разбрах с много болка. Майстор Петко Байков ни сподели, че за съжаление този занаят след време може би ще остане само на снимка. Но наистина голяма красота твори майстора и всички като него. Такава топлота има в тези медни съдове, че човек някак не може да им устои и иска да ги има и да му радват очите. Деси, благодаря ти. България в 60 минути продължава след малко. Продължаваме с това как се обезвреждат бомби. Неведнъж съм се питала това, гледайки някой военен филм, например. Сега ще ви срещна обаче с хора, които се занимават с това в реалността. Те са военни от сухопътните войски и задачата им е да се обезвреждат и после да транспортират бомбите, останали от времето на Втората световна война, някой от тях. Те се транспортират до специализираните бункери. Ето какво засне колегата Николай Райшинов в инженерния батальон в Пловдив. Здравейте, ние се намираме на една от учебно-тренировъчните площадки на 91-и инженерен батальон в Пловдив, част от състава на сухопътните войски. Бързам да ви покажа едно съоръжение, част от оборудването на формированието за овладяване и или преодоляване на последствия от бедствия. Това е бомб-килър. С него се изолират намерени бомби, снаряди и други взривни вещества. Спомнете си, само преди няколко седмици военните от батальона успяха да обезвредят изключително голяма 50 кг авиационна бомба с, забележете, 21 кг взривно вещество. Един от отговорниците на формированието е капитан Иван Тричков. Той ще ни каже повече за това изключително голямо и опасно вещество, което те успяха да неутрализират. Здравейте! Здравейте! Самия боеприпас, който е открит в Асеновград, е авиобомба 50 кг с общо взривно вещество в нея 21 кг. При нея нашето формирование е задействано по линия на оперативните дежурни от сухопътни войски чрез военния команден център на Министерството на отбраната. При разузнаването установихме, че боеприпасът е авиобомба. Същия е открит в индустриалната зона на Асеновград. Самото унищожаване на боеприпаса се извърши на учебен полигон Червен чрез взривяване. Предходната година имаме общо задействане на формированието 6 пъти, при което са открити над 15 броя различни по калибър и големина взривни вещества и боеприпаси. Нека да кажем на нашите зрители, че капитан Тричков и неговите колеги са хората, в които всъщност веднага реагират и се заемат, когато се получи сигнал за открити невзревени снаряди, бомби и прочие. Знаете, през последните няколко години информирали сме ви от новините по света у нас в Пловдив и региона. Тези случаи зачестиха. Тези формирования са районирани в цялата страна. Те наброяват общо 16 броя, от които 11 са в състава на сухопътни войски. Има две формирования в военноморските, две в военновъздушни и едно към Националния военен университет Велико Търново. След резолюция от началника на отбраната се отдава заповед от командващия сухопътни войски до съответното формирование, в чиято зона за отговорност се намира открития боеприпас или взривно вещество. Състава на самата група е от специалисти, които преминават специализирано обучение за целева преквалификация. Има и медицинско осигуряване, което е нужно за осигуряване на общите дейности по разузнаване, транспортиране
и унищожаване на откритите невзривени боеприпаси. Ние сега ще покажем на нашите зрители част от уменията и техниките, които формированието в Пловдив използва. Кажете ни подробности. При откриване на боеприпас, независимо дали е известен или неизвестен, в зоната, на която е открит, се извършва претърсване с минотърсачен апарат, тъй като е възможно, освен самия открит боеприпас, да има и осколки, парчета или други по вид взривни вещества в близост до него. След като бъде разузнат района около боеприпасът, той се обезопасява с бомкилъра, за да може екипа от специалисти в последствие да приготви контейнера, в който ще се транспортира, било то метален съндък или дървен съндък, в зависимост от самия боеприпас. И същият е с изолация от пясък, за да не може, когато се постави в него, при нежелани вибрации, самия боеприпас да се взриви или да има някакви други последствия при неговото транспортиране. Колко рискова е вашата професия, капитан Тричков? Нашата професия е една от доста рисковите, тъй като сме намирали различни видови боеприпаси. Много голяма част от тях са силно корозирали, без маркировка, трудно се определят и трябва много внимателно да се подхожда, тъй като не знаем какво е състоянието на техните взриватели и естествено вътре в тях самото взривно вещество като състояние. Какво е в момента? Представихме ви една наистина високо рискова, но много важна за обществото ни военна дейност на служещите в 91-я инженерен батальон в Пловдив. И много любопитно беше, Ники. И от взривяването на бомби към спасяването на пострадали. Само че при пътни катастрофи. Сега ще се научим как да оказваме първа помощ. Важно е дали ще сме адекватни или ще се паникьосаме. Дали ще помогнем или ще навредим. Калчо Петков с помощта на специалисти ще ни покаже най-важното, което можем да направим при пътно-транспортно происшествие. Здравей, Калчо, какво е то? Здравей, Мариана. Току-що стана пътно-транспортно происшествие с този микробус. Както виждаш, предницата е ударена, отворили са се ербеците, нещо дими от двигателя, може би имаме някакво запалване. Знаем ли как да реагираме в такива ситуации? Как си звъни на телефон 112? Предприемаме ли нещо към пострадалите или само стоим и гледаме? Калчо, има и пострадали, виждам. Живи ли са или са кукли? С БЧК. Извинявай, че те прекъсна. Да, има пострадали. Сега ще разберем дали са живи. Тук сме с госпожа Антуанета Ябанозова. Госпожо Ябанозова, аз съм се панирал. Какво правя в тази ситуация? Най-важното е да не се панираме, а да запазим самообладание. В случая наш доброволец ще покаже основните стъпки, които трябва да направим. Най-важното е да вземем първо лични предпазни средства. Видяхте, той сложи светлоотразителния триъгълник. Трябва да сложим жилетката. В случая той няма необходимост, тъй като има знаците на себе си, за да може да предпази както себе си, така и пострадалите от евентуално второ ПТП. В момента той прави оглед на това какво се е случило. Но колата дими, затова трябва да повика помощ, някой да му помогне. Добре, аз ще окажа съдействие. Да, може би с пожарогасителя, докато той изважда единият от хората тук. Ние загасихме пожара по някакъв начин. И така, имаме двама пострадали. Към кого се обръщаме по-напред? Първо поставяме пострадалите на достатъчно разстояние, така че да не бъдат в опасност и да не бъдат в така наречената опасна зона до самата кола. По-леко пострадали е... Също. Да седне. От другата страна. Като сега е момента, в който... Сега е момента, в който трябва да звъним на 112. В безсъзнание, но първо трябва да звъним на телефон 112 и да кажем основните... Да. Извинявай, Мариана, нямам телефон, звъни на 112 веднага. Какво се казва? Калчо. Там ми задават страшно много въпроси. Така е. Най-важното и основно нещо е да кажем къде сме в момента, какво се е случило, колко са пострадалите, какви са нараняванията и кой се обажда. Добре, много често, извинявай, че ви прекъсвам, гълтат се езика, какво правим?
задължително точно това прави в момента и нашия доброволец. Това трябва да го направи всеки един, който е, ще помага на това место происшествие на самите пострадали. Първо проверяваме, проходими ли са дихателните пътища, повдигаме главата назад, отвеждаме главата назад, дръпваме брадичката надолу, за да проверим има ли и дишане, и пулс. В момента доброволецът демонстрира странично стабилно положение. В такова положение се поставя пострадал, за който сме сигурни, че има дишане и пулс. В момента човека е в безсъзнание с дишане и пулс и той е поставен в странично стабилно положение. Защо се поставя така е много важно да бъде отбелязано. Ако човека има позиви да повърне, ако го оставим по гръб, това означава, че той ще се задави. Всъщност, нали, просто ще стане моето съзнание страшно. Обаче казва, че го боли ръката. Трябва ли да го сложа да седне? Хубаво е да седне. Да седне. Да, добре. Да седне. Другата ръка явно го боли, защото го дърпате за тази. Трудно се намират свестни статисти, но така е. Така. Искам да върна на странично стабилното положение. Оставям пострадалия в това положение и го завиваме задължително с нещо. В случая в нашата раница имаме едно фолио, което е достъпно за всички. Това фолио ще предпази всъщност пострадалия да не губи телесна топлина. Телесната му температура ще се запази по този начин. Важно е да бъде изведена отново главата назад и периодично да проверяваме пулса и дишане. Т.е. никога не оставяме пострадалия сам. Обаче кога разбираме, леко-леко, стой Мирен, кога да извадим пострадал? Винаги ли го вадим от колата? В случая ние го изварихме, защото колата гореше. В случая ние нямахме силен пламък, имахме съмнение, че нещо гори, пуши колата, което е нормално при някакъв удар е нормално. Вие взехте съответно пожарогасители, т.е. подехте и тази осигуряването на тази безопасност. При възможност винаги вадим пострадалите, но много внимателно. Никога няма влачене, дърпане, усупване на гръбнака. Най-важното е при оказването на първа помощ да не усупваме гръбнака по никакъв начин. Моят пациент се запахтя. Трябва ли да го изправя, защото не, може... Не. Ако, примерно, има някаква коремна травма и така както е свит... Нашия доброволец ще окаже първа до лекарска помощ и на човека с съмнението за щупена или навехната ръка. Ще покаже и това, ако имаме достатъчно време. Но другото, което искам също да кажа, когато проверим най-основните жизнени показатели, т.е. дишане и пулс, съответно, трябва да проверим и за обилни кръвотечения. Може да имаме открито счупване, т.е. да имаме нарушена или артерия или някакъв друг кръвоносен съд, също проверяваме това също. А тук сега на този пациент, примерно... До този пациент трябва да сме тихи, внимателни. Трябва ли да го успокоявам по някакъв начин или не? Той в момента е в безсъзнание. Той е нищо не прави. Изкуствено дишане. Ние очакваме линейката да дойде. След това съответно специализирания екип продължава действие. В момента доброволецът ще обездвижи тази ръка, за да може да предотврати болковия синдром. Т.е. малко да му бъде... Добре, само да си представим, че този моят пациент лягай, преди да го гипсираме, трябва да му се направи сърдечен масаж. Така, ще обясним и за сърдечен масаж. Как се прави? Натиска се... Не, на жив човек не е хубаво да показваме. Добре, няма. Добре, изправи се. Така, сърдечен масаж и изкуствено дишане предприемаме тогава единствено и само когато сме сигурни, че наистина човека няма пулс и няма дишане. Правилното постановка е 30 към 2. 30 извънградни притискания и 2 обдишвания. В момента знаете, че сме в ситуация на пандемия. Ако ние нямаме в нашата аптечка или раница, в случая ние имаме средство, с което безопасно да бъде при нас да обдишаме съответно пострадалия, защото това може да е абсолютно, това може да не е някой член на нашето семейство, не знаем той дали няма. Да. Съответно може да се направи просто с една марля. А той сега защо го кара да си мърда пръстите? Той го кара, защото човека вече си идва в съзнание. Идва в съзнание. Но няма да му позволим в никакъв случай да стане. Добре, а тук е моят пациент. Продължава да казва, че го боли корема. Не притискаме ли някакви органи, ако той си го е наранил вътрешни?
Да, и точно това задължително трябва да се запомни от този, който помага, за да може да го предаде. Да го изправя ли? Да, не. Сега стои така. Дори след малко може и да го сложим да легне, но в момента ще завием другия покрай. А защо го продължаваме да го затопляме? Защото в момента е зима и на земята не му е много топло. Продължаваме с този пострал. Първото и най-важно е да сложим нещо студено. Нищо, че навън е студено. Трябва да успокоим самото място, самата болка, да успокоим с този студен компрес. След което ще направим една шина с подръчни материали. Ето чуваме и сирените. Да, точно на време. С подръчни материали, за да може този човек да е обездвижен и да не продължи да доразмества щупената кост, ако има такава. Добре, много често пострадали хора, те са оплашени, искат да пият вода. Даваме ли им вода? По-малко вода можем да им даваме, но е забранено да им даваме всякакви болкоуспокояващи и съответно всякакви лекарствени средства. Ако те не си ги, лично не си ги носят в тях, ако са някакви техни лични лекарства, предписани от лекар, да може. Но категорично правило в първата помощ е първата до лекарска, докато дойде лекарски екип. Ние да даваме всякакви лекарства. Всичко това ние учим нашите кандидат-шофьори, които идват при нас, за да знаят как могат да окажат помощ, защото всеки може да окаже помощ, стига да има достатъчно познания. Трябва ли да звъним на близките им? Или все още е рано? Все още е рано. Ако обаче, аз съм имала такъв случай, човека има желание да звъним на близките, по-добре ние да звъним, да обясним какво се е случило, но не и в момента пострадали, защото много емоционално дори може и да не може да разкаже точно какво се е случило. Кръв, шурна кръв, дай, бързо тук артериална, бързо. Какво правим като шурни така изведнъж кръв? Когато шурни изведнъж кръв, задължително, подръчен материал, марля, извади марля. Да. Бинт, който също ще ни притискаме ли мястото? Задължително. Се притиска. Както виждате, доброволеца и с ръкавици. Да. Всеки един човек, оказващ помощ, трябва да има лични предпазни. По принцип в аптечките има ръкавици, но... Задължително има и затова аптечките, тези, които са в колите, трябва да бъдат добре заредени, защото не се знае кога ще се наложи... А тук през това време аз не пипам кръвта, нали? Не трябва да... Никой абсолютно няма право да пипа. Без ръкавици. Без ръкавици не може. Ако нямате ръкавици, сложете две найлонови пликчета. Тоест, в момента мислим... Печката мисля, че е артериална. Пръска. Е, там горе е ръката, на ръката. А, добре. Да. Така, бензин. И притискам, така ли? Притискате задължително. Задължително. При съмнение за артериално кръвотечение, задължително притискате. Слагаме стерилна марля. Бинта се слага. Слагаме памук, слагаме и бинт. Каква е функцията на бинта в момента? Като един тампон. Той поема фактически кръвта. Идеята е, докато дойде съответно медицински екип, ние да сме направили максимално... Аз ще го изправя, че малко ми натежа. Така, сега, като заключение, значи какво правим? Ако не разбираме, да ни пипаме. Да отдалечим пациента от колата, ако тя пуши, дими или има някаква опасност. Да обезопасим мястото, да се обадим на 112, като казваме точни координати и точно какво има и да не затваряме телефон. Колко са пострадалите също най-важно, защото трябва да кажем какво се е случило, какво е състоянието, да огледаме местопроизшествието, защото е много важно колко линейки ще ни пратят. Ето, примерно за двама пострадали могат да ни пратят две линейки. Ако един пострадал, няма нужда да ни пращат две линейки, ще ни пратят една линейка. Така, аз много ти благодаря, както се казва, дано никога не се случва да попадаме на подобно нещо, а всеки там, за където е тръгнал, да пристига жив и здрав, но както се казва, нека да си имаме едно ново как се действа в подобна ситуация. Мариана? Дано Калчо, поздравления на специалистите и дамата, която е такъв добър специалист по оказване на първа помощ. Изключително сериозни, смислени, качествени съвети, което поставя начало и на своеобразна рубрика по оказване на първа помощ, в която Калчо Петков ще ни представя различен тип и различни ситуации. Поздравления също така за асистентите, за доброволците. Поздравления специални за актьорите, които лежат по земята и много убедително. Може да ги видим? Кои са те от екипа на БНТ ли са? Кажи, Калчо. Да, ето моите актьори. Нека да станат актьорите, да ги видим. Аз ще им помогна да станат. Край, предаването свърши, да обаче страхотни... Това е Даниел, който е режисьор при нас, а това е Теодор, който е репортер. Благодаря. Режисьор и репортер, изключителни хора от БНТ. Приятел.